Здравейте в епизод 21 от нашия сериал Истории за изкуството. Днес сме в централната част на Мадрид, а зад мен виждате къщата музей на Сорола. Блестящ испански художник. Картините му бликат от светлина, въздух, много типични испански плажове от преди стотина години. В тази къща Сорола и неговото семейство живеят, а по-късно неговата вдовица дарява имота заедно с всички останали картини на испанската държава. През 1932 година испанската държава отваря музей, къща-музей на Сорола тук. Това е един от най-добре запазените къщи-музеи в Европа. Вътре може да видим не само колекцията от картини, а също и множество покъшнина и да видите как е живял художника, неговото ателие и други любопитни детайли. Нещо, което е много важно, че през 1982 година испанската държава взима решение да изкупува наличните картини на пазара от Сорола и така да обогати колекцията тук. Да влезем и да видим. Тук може да видите част от колекцията с грънчарски съдове, глинена изработка и после малкия вътрешен двор с фонтан. Първо ни посрещат няколко портрета. Виждате колко ясни са маските върху този страхотен портрет. Много мащабни, големи платна. Ето и този прекрасен кон. По много красив начин се процежда точно тази испанска светлина. Мащабни и големи са платната. Ето нещо съвсем традиционно от преди един век. На тази стена може да видите прекрасен импресионизъм. Много въздух, много светлина, мащабни работи и красиво. Много красиво. Това е картина с съпругата на художника. По това време се измисля фотоапарата и в ръцете си тя държи такъв. Била е запалена и тогава се е считало върха на модата да се занимава с фотоапарат. Маските са много ясно видими тук. Темата за майчинството в много белота, светлина, мащабно платно. Сега се намираме в ателието на художника с много интересно осветление, запазено оригинално. Догоре е пълно с картини. Още един вход, после оттам ще ви покажа неща. Някои от мебелите също са съхранени тук. Писалище. Още една морска работа с много въздух. До нея отново морски теми в по-малък мащаб. И прекрасна гледка към вътрешния двор с фонтана, който преди малко ви показах. Оставяме още на морска тематика. Тук може да видите лявата част и дясната част, която е с богато импасто, наслагване.
развитието на една работа. Очевидно тази е незавършена. В това разкошно огледало може да видите зад мен как хората се качват на втория етаж. След малко ще бъдем и там. Много любопитен глобус. Отдолу виждате компас. После глобуса и за незрящи с тактилни. Може да се опипа. Ето къде е Европа, България. И прекрасните картини, някои от тях са създадени, когато автора е рисувал навън на двора. И когато художника се измори, хоп, едно местенце за почивка в неговото ателие. Романтично. И тук под ангелчето да видим следващите помещения. Както ви показах преди малко, на горния етаж ще се качим ето по тази стълба с интересната гледка към неговото ателие отгоре. Наближаваме към междинното прозорче, междинните етажи и сега може да видите прелесните полюлеи, които отдеве ви показах. Но от това ниво се виждат далеч по-ясно. А тук да ви покажа как е рисувано пленер на открито преди 1 век. Тази постановка е много любопитна. С чадърчето. Канчето, в което е почиствал четката, и отдолу има камък на връв, който да задържа платното право да не пада при вятър. И палитрата, разбира се. Да не останете с впечатлението, че само мащабни неща е рисувал. Ето едни прекрасни миниатюри. Тези две работи също са рисувани тук на двора. Тук вече сме във всекидневната на художника. Той лично е изрисувал тези неща, фризовете горе. Маса, столове. Фризовете са наистина много красиви, в негов стил и великолепна камина. Чудесна колекция от кандила. Порцелан. Дъщерята на художника, синът и още малко интериор. Ето още една от картините, които са вдъхновени и рисувани тук на двора. Благодаря ви, че споделихме разходката из тази прекрасна къща музей на Сорола. Надявам се, че ви беше любопитно. До скоро!